Разбира се, че докато тече проверката на прокуратурата, тя ще бъде отстранена, за да се видят резултатите от проверката, но мога да ви убедя предварително, че това няма да влоши работата на Изпълнителна агенция медицински одит. Ние работиме с прокуратурата много тясно, ще направим всичко, което е необходимо, за да подпомогнем процеса на разследване, така че не виждам да има проблеми през този период, през който ще се извършва проверката. До мен, в рамките на мандата, който имам аз, няма такива сигнали, поне постъпили до мен. Това, което искам да ви кажа още, разбира се, е важно. Прокуратурата направи определени бележки по отношение на наредба 14. Ние вече сме ги отразили тези бележки и са качени на сайта на Министерството на наредба 14, с която се регламентира дейността на проверките, извършвани от ЯМ. А по чий сигнал прокуратурата прави проверка в ЯМ? Не мога да ви кажа това, трябва да попитате съответно прокуратурата. Тя си има свои източници, не е наша. Ако беше наша, трябваше да има сигнали. Разбира се, че сме проверявали работата на агенцията. Ние си имаме вътре инспекторат, но до такива изводи не сме стигнали. Колко пъти е проверявал инспекторат работата на агенцията? Значи всяка една от структурите на Министерство на здравеопазването се проверява годишно поведнъж. Значи трябва да проверяйте и проверяващи орган. Защо не е стигнал и не е открил нарушенията, които открива прокуратурата? Може би прокуратурата има свои правила, по които проверява, които са различни от административните правила на нашия инспекторат. А какво точно променяте в наредбата? Казахте, че сте го качили за обществено обсъждане. Свързано ли е с тази проверка? Свързана е с констатациите, които направи главната прокуратура по отношение на цялостната процедура по извършване на проверките и докладването на резултатите от тези проверки. Това ще го реша днес, след като я освобода временно до свършването на проверката. Имате ли име предложение за шеф на касата? Не. Това не става. Не сме разсъждавали. Има съответно процедура. Вие знаете, че решаваща дума е в Народното събрание. Те определят своите правила при избора, така че да очакваме. Тук нататък какво се случва? От кой момент отпадат тези индикативни стойности? От тук нататък от днеска, първо, не зная дали разбрахте вътре, но индикативни стойности имаше само за месец юни. До края на годината няма никакви индикативни стойности. Това ни беше необходимо, за да направим анализ на месеца от гледна точка на контрола. След като обаче се създаде това напрежение, решихме, че не е необходимо да съществуват. Изпратихме писмо, то вече изпратено до директорите на районните здравноосигурителни каси, да свалят стандартите, за да бъдат хората спокойни. Никога не сме имали намерение да лишаваме хората от лъче лечение. Никога. Обаче, като казахте контрол, означава ли, че има данни, че се злоупотребява с тази процедура? Вижте, в нашата система почти във всеки вид медицински дейности има пропуски. Така че контрола от тук нататък ще бъде много по-сериозен, много по-подреден, професионално, в зависимост от спецификата на отделната дейност. Разчитаме много на него. Вие се беше предварително уведомена, че само за юни става въпрос, че това са индикативни стойности или тепърва? Вижте, ние имаме подписан национален рамков договор. Той е подписан както от страна на НЗОК, така и на съсловните организации. Гледане текст по текст, ред по ред. Няма как да не знаят.